Далече някъде във вековете, сред шум, суетен, блудство, грях, сред свят един обвит в мъгли и прах, от крясъци безумни проглушен, изгубил своя въздух, своя ден, сред свят без твърдост под нозете, от страсти диви сляп обезумял, за чест, любов и чувства затъпял, една искрица бледа, слаба свети. Един човек не спи. И кой е той? Един човек работи ден и нощ, а силите не стигат, няма мощ, кове и реже, слаб и уморен, за него и нощта дори е ден. Един човек приготвя се за бой, гради огромни носи и реди, напряга страшно мишци и гърди. Един човек не спи. Това е Ной. А смях и глъчка носят се отвред. Глупако стар, глупако белобрат, защо си правиш сам живота ад? Отде измисли тази дивотия да блъскаш като вол на поразия? Измъчил си се, слаб си и си блед. Къде ще плуваш ти с това корито? Върви си, яш и пий, живей честито. Живей си както му е ред. Но старецът не чува този вой и пак с упорство и старание гради си твърдо основание за идващия съден ден. Измъчен, грохнал, уморен, с надежда се подкрепя той, че край ще има този тежък труд, че няма да му казват вече луд, че мир ще има и покой.